честито, продължавате напред. Ще имате ли сили и до къде ще стигнете? Еми, надяваме се до групите на Шампионска лига, но имаме така първо да видим жребия, кой отбор ще се падне и надявам се да се представим на едно ниво, което мисля, че днеска показахме. Как оценяваш представянето днес, като заговори за ниво, като игра във всички линии, въобще като представяне също този съперник? Независимо, че така допуснахме от 2-0 да бъдем изравни, мисля, че отбора контролираше изцяло мача и се представи във всяка една линия перфектно. Така искам да използвам момента и да честим тази победа и да посветим на нашия собственик Георги Демчев, който днес има рожден ден. Какво се казахте с момчетата при 2-2, стадиона ревна, стана леко страшно, да го кажем? Така, наистина, но ние сме свикнали да играем пред толкова хора, даже и повече. Казахме си, че трябва да бъдем спокойни, ние сме по-добри отбор и даже търсихме победата до края на матча. Той мисля, че и вие видяхте. Имах възможности да я постигнем. Имаше ли отпускане след като отбелязахте 2 гола? Не мисля, че има. Естествено, отпускане, пак казвам така. Допуснахме до някъде и от наши грешки леки голове, но ние сме добър отбор и знахме как да реагираме в тази ситуация. Щом Партизан ви наказат с такива грешки, знаете, че и в плейофите няма да ви прости никой. Защото там са още по-добри отбори. Еми, съгласен съм, но ние също сме толкова добър отбор, за да се научим от грешки и да не ги допускаме повече. Миналата година видя от няколко положения, 4 гола ви вкараха база. И даже и без положения. И да, така е, но пак казвам. Ние ще се получим от грешките си и надявам се да ни вкарат изобщо. Оказа ли влияние треньорската смяна в Лудогорец? Щом сме победили, значи оказа влияние към положителен аспект. Имахте ли нужда от шоковата терапия, така да се каже? Дали сме имали нужда? Не мога аз да кажа, но важното е, че днес победихме и продължаваме напред за така мечтаната група на Шампионската лига. Инерцията от миналия сезон докъде ви помогна, ако я наречем инерция, опита по-скоро, защото да се класираш с 2 равни мача не е никак малко, показва едно надхитряне на съперника. Зарастахме доста тактически, натрупахме доста опит и пак казвам, независимо, че не успяха да изведат от 2-0, знаехме как да реагираме в тази ситуация, не изпаднахме така да се бравим панически. Мислях, че второто по време изцяло владеехме така ситуацията на терена. Затова спомогна миналогодишното ни участие в турнирите. Спокойни ли сте вече? Наистина, имаше така напрежение и сега след този мач сме доста по-спокойни. Благодаря, успех!